Мичета, гответе се, защото тази вечер ще ви е горещо. Дами и господа, Voice of Boys. Е най-популярната момчешка група в България, Boys of Boys. Да чуем какво мислят за тяхното изпълнение нашите съдии. Нека да чуем какво мислят съдиите. Момчета, както многократно съм казвал, всеки път ме радвате все повече и повече. Когато един човек на сцената обича себе си и обича другите, това се предава и на публиката. Много добре. Имаше малки интонационни грешчици, но мисля, че това не е проблем. Не е проблем изобщо. На нас с Поли и на момичетата в залата ни стана много горещо. Миналия път имах коментар за вашия стайлинг. Този път вие изглеждате брилянтно. Звучите така и аз наистина усетих от ваше изпълнение, че вие имате обща цел и тя е музиката. Усетих също, че и сте родени за нея. Благодаря ви. Мерси. Мерси много. Аз казах, че съм ви фен, но днеска бях разочарован от вашето пеене. Но искам да поздравя Поли за супер стайлинга, супер вижън, абсолютно много хубаво. Но се надявам следващия път да дигнете малко летвата с пеенето все пак. Момчета! Викайте, момичета! Voice of Boys, страхотно шоу направихте. Много съм впечатлена и съм много доволна. Браво на целия екип на X-Factor. Наистина страхотно шоу. Много сте готини. Be yourself, както каза Жан-Мишел Жар. Ако сте фенове на момчетата от Voice of Boys, подкрепете ги с вашия глас още сега. Гласувайте за тях, като изпратите SMS на кратък номер 17413 за трите мобилни оператора. Не забравяйте, че вашия вод определя дали те ще продължат в X-Factor. Стискаме ви палци, успех!
следващото.